господин Делян Пеевски няма право да има дружество. Няма, а вие го казвате. Регистрация на дружество на господин Пеевски не знам. Това, което той си е позволявал да казва и неговата майка, е, че те притежават една медийна група, която... Моля? Нека да отговарям така, иначе ще се разкъса разговора, ако подхвърляте нещо. Тази медийна група е собственост на госпожа Ирена Кръстева чрез последователни фирми. Тоест, господин Делян Пеевски няма дружества, в които официално фигурира като акционер, съдружник или управител. По отношение на Булгартабак холдинг. Само за момент забележка. Тогава каква е експозицията и обслужвани са кредитите на Ирена Кръстева или свързани с нея юридически лица? Каква е експозицията, аз не мога да ви кажа, защото това нямам право да ви кажа. Кредитите, които Ирена Кръстева и контролирани от нея лица имат в банките, са редовни. В момента те не са в голям размер и нямат нищо общо с издателски и печатарския бизнес. По отношение на Булгартабак холдинг. Булгартабак холдинг, кой му е собственик, не знае нито кафене, нито никой в държавата. Защо очаквате от мен да знам? След като Комисията за защита на конкуренцията ловко беше преметната, извинявам се за израза, не ми отива, чрез това, че някакво физическо лице е крайен собственик на дружество в Австрия и там беше прекратена процедурата, след като Комисия за финансов надзор опитва от повече от 3-4 месеца да стигне до повече информация и не може, включително поради несъдействие от страна Булгартабак холдинг, как можем ние да знаем това? Причината да... Моля? За кредити на Булгартабак холдинг. Значи кредитите са в малък размер. В момента има едно мигриране на кредитни експозиции към други банки, което е продиктувано от напрежението, което е създадено. Да кажа за кредитите, които са проблемни, които бяха и в петъчното ми интервю казани. Това са две експозиции към лица, които формално нямат нищо общо с господин Пеевски, и експозиции, които са надлежно обезпечени, отпуснати с съответен бизнес план, по които имахме редовно погасяване до буквално месец. В резултат от това, че плащанията спряха, ние като всяка нормална банка, управляваща чужди пари, предприехме мерки първо по контакт с тези дружества, второ по предприемане на мерки за обезпечаване на вече предоставените обезпечения, т.е. за блокиране на съответните обезпечения. Когато това се случи и когато ние навлезнахме в една фаза на изпълнение и изтекоха сроковете за доброволно плащане, без такова да бъде направено, всъщност започнаха тези други маньоври, които според мен, навръзвайки ги, говоря за маньоври не на самите дружества, защото те се бранят в съда, по институциите и така нататък. Говоря за действията на досъдебното производство, което по един безпрецедентен начин, като мащабност и като показност, интервенира в правната сфера на самата банка, на дружества, които очевидно са обект на нейния интерес, и то по един манипулативен начин, който при цялото ми уважение към вас като медии, мисля, че трябва да бъде оповестен в своята завършваща фаза, когато нещо е направено, когато нещо е констатирано, за да може вие да информирате надлежно обществеността и направите своите коментари. Връщайки се на личните кредити на дружеството акционер в банката Бромак ЕООД и на дружества, които са контролирани от господин Цветан Василев пряко или косвено, най-отговорно мога да ви уверя, че всички отпуснати кредити и в миналото и по-настоящем са в рамките на регулациите, допустими и приложими от банковия регулатор, който функционира в рамките и по закона за кредитните институции. Това е било обект не само на проверки от надзорните инспекции, не само на проверки от одитните, независимите одитни институции, а също така от рейтингови агенции, които имат сключени договори с нас,
от Комисия за финансов надзор. И в този смисъл да има акционер кредит не е лошо нещо. Нека да отграничиме правилно нещата. Въпрос е дали чрез тези свои кредити той създава проблеми на банката или развива бизнес. В момента нито един от тези кредити, които могат да бъдат отнесени според регулациите на БНБ към личността на господин Цветанка Василев или към негови дружества, пряко или косвено контролирани от него, няма характер на проблемен кредит.